Здравейте на всички, как е настроението? Надявам се, че вече сте чули новото ми парче I Like. Лично аз много се кефя, защото е някакво много готино лято, но карате да се усмихваш. Надявам се, че и на вас така ще ви подейства и така. Всичко хубаво, много целувки, и едно прекрасно лято.